Един от родните символи на Рождество са коледарите. Почти всеки се е докоснал до техните наричания. За да станеш коледар обаче, трябва да се научи всичко за традицията, песните и всичко, което съпътства коледуването. За тази цел на едно място у нас е и единственото по рода си училище за коледари. То се намира край Габрово в единствения етнографски музей на открито Етер. Сега оттам включваме Мартин Георгиев. Марти, здравей, честито Рождество! Здравей, честито Рождество Христово от етнографски комплекс на открито Етера. Този архитектурен музей приема своите коледари. Или по-скоро училище за коледари. Неизменна част от празника. Много хора се срещнаха с тях в тези дни, коледните дни, но малко от тях си дават и задават въпроса какво означава да си коледар. Това е единственото по рода си училище за коледари, което подготвя деца на традициите и на ритуала. Здравейте, момчета! Здравейте! С кого ще си говоря първо? Кой е най-главният? Аз съм Станиника. Станиник? Какво да означава да си Станиник? Ами Станиник е водещият на групата, най-възрастният коледар от цялата група. Ти го играеш най-възрастен, обаче да. На колко години си? На 15 години съм. За първи път ли си тук? Не, аз съм за втора година тук. Какво се учи в училище за коледари? Това е много важно. Ами тук се учат традициите, най-важното, да се в годините да се продължават тези традиции, да не се забравят. Какво включва коледуването и коледарите? Какво трябва да знае? Какви песни, какви стихове, какво трябва да прави, като се срещне с стопаните с дома? Ами най-важното е, че трябва да ти идва отвътре, за да може да го направиш това нещо. Другото вече си идва от само себе си. Стани, нине, господине, с това започвате. Да, това си е нашата обща песен, да. И как продължавате? С наричания и друга песен имаме също. Добре, за какво наричате? Какво се казва? Ми, ние наричаме за всичките тези къщи тук, механии, всякакви къщи тук, всякакви обекти. Наричаме за здраве и берекет. Играете го все едно сте на гости на хора, така ли? Да, за да дойдем и да прогоним злите сили, така наречено. Добре, а обикаляте ли по коледните празници? Смисъл, през тези години на Рождество, колко хора така нарекохте за здраве? Ами доста хора, не сме ги броили често, но наистина обикаляме си и ще продължаваме в годините да го продължаваме да правим това, което обичаме. Изкарахте ли парички, защото това е важно? Най-важното е да си прекараме добре, другото вече... Добре, хайде да представи вас. Представете си, вие откъде сте? Ние сме от Габрово. Имаме и едно момче от Трявна, той е до мен. Добре. За нас... Първа година ли сте тук? Не, и ние сме за втора година. Има трима човека от първа година, но доста сме доволни от това, което правим тук. Щастливи сме, забавляваме се. И... Защо не сте пред телефони, пред компютъри, а сте облекли ямурлуци и сте коледари? Ами по принцип реших да взема инициатива да стана коледар, понеже дядо ми е разказвал и за коледуването като цяло исках просто да видя какво усещането, какво са правили хората преди нас. И какво е усещането да обикаляш в студ вечер, потъмно, да чукнеш на вратата на хора, да им кажеш добър вечер, да сте живи, да сте здрави? Ами... Но точно да обясня чувствата. С какво се сблъсквате, срещате? Позитивни ли са хората всички, които ви посрещат? Да, позитивни са, разбира се. Вие откъде сте, момчета? Ами аз съм от Габрово също. И... Кое е най-интересното, с което се сблъскахте по време на коледуване? И вие не сте за първи път? Аз съм за първи път също. Честито, да. Добре, какво очакваш? Добре, с каква нагласа си? Ами естествено щастлива нагласа, с нагласа готов да... Не за нищо ново нагласа, да. Като цяло. Научи ли песничките, помогнаха ли ти? Е, да, естествено. Той... Сложно ли е, трудно ли е, бързо ли се научи? Ами, все пак трябва да се трудим като цяло. Не може, всеки път е различно. За някой е по-лесно, за някой е по-трудно, но за мен беше средно. Добре, и ти ли си за първи път? Не, за втора година съм. Добре, яви я скажи за емоцията. Защо си за втора година тук и не се отказа? Е, защото ми хареса, иска да повторя. Невероятно е да минаваш, да даряваш щастие, хората се радват, даряват и теб. Даряват, нали? Е, получаваш дарове. Какво е усещането, когато облечеш народна носия и този ямрулък? Невероятно, свързваш се с корените си. Чувстваш се като хората преди 100 години.
Къде си ти? От Габро. Вкъщи подкрепиха ли те, като каза, ще бъда коледар? Разбира се. Добре, ами момчета, какво ще ни изпълните, освен това стани нине, какво следва от тук нататък и да покажем какво сте научили, като ритуал, може би. Хайде, дружина, да наречем стани, стани, стани нине. И стани, стани, стани нине, стани нине, господине, отвори чемшир порти, че дошли добри гости. Добри гости, коледари, коледари от долна земя, теб да пеят, теб да славят. Стани, стани, стани нине, господине, отвори чемшир порти, чемшир порти, бели порти, да ти влезят коледари, коледари, добри гости, добри гости, добра слава. Е-е! И така се разделяме от етера. Естественият декор в тази прекрасна зимна обстановка и тези прекрасни млади момчета, които нарекоха за здраве и още веднъж честита Коледа, честито Рождество от нас.